В Словения може отново да се проведат предсрочни избори. Това стана ясно, след като консервативната партия Нова Словения се оттегли от преговорите за съставяне на коалиция с лявоцентристката партия на Мариан Шарец, който търси подкрепа от още 5 партньора за съставяне на правителство. Без да съобщава подробности, лидерът на Нова Словения Матей Тонин каза, че е забелязал потенциални конфликти между партиите, опитващи се да формират правителство вече повече от месец след предсрочните избори. Ако имаме проблеми още на този етап, какво ще стане в следващите месеци, когато условията може да бъдат по-трудни, заявил Тонин пред репортери. Да се координира чрез различни партньори е много трудна работа, добавил той. Възможно е възникналите разногласия да са във връзка с предстоящата продажба на Нова Люблянска банка или заради реформите в здравеопазването и пенсионната система, съобщава Reuters. На изборите миналия месец никой от партиите не можа да премине 40%-ната бариера, необходима за съставяне на самостоятелно правителство. От тогава водещите в резултатите антимигрантската демократическа партия на Янес Янша и партията на бившия актьор Мариан Шарец се опитват да формират коалиции за 90-местния парламент на Словения.